Абе, Айван! Абе, don't do that, бе! Ще паднеш и ще си break the head. После, what are we doing? Ще трябва да ходим до the hospital. But there's no time, Oh my god! Oh, Rosa! Hello! How are you, бе? Кажи ми твоето синче да go to play with my boy. Go, play! Auntie, how are you? Как я драйваш? Абе, Айван! Абе, don't throw sand в очите на момчето, бе! Много се бе, Айван! Ще дойде там и ще те слапна! Oh my god! Не разбрани, boys, не разбрани! После ще има, ако не би staying still, не би чудо си! Абе, Айван, бе! Абе, как може така да му брейкваш главата на този асфалт? Ами много си! Георги, не! Абе, момченце, колко е часът, бе? Знаеш ли? Защо си още в леглото? 12 часа е, да, 12. На обяд, да, обяд. Ти и баща ти цял ден ми лепуните ми спикат. Един дол даренки сте и двамата. Един дол. Търтей. С главно Т. Нали ти казах нощи? Ще ходим днес да копаем лозите на баба ти и дядо ти. Да не ми се успиш. Поспаса. И какво е това, бе? Мизерия и чудо тая, тук е паднало бомба, бе. Дрехи навсякъде. Как ми тъй срам, бе? Мъж за женене си станал. Мъж за женене. Аз няма как след тебе да вървя постоянно ти чисто. Няма как. Ето тук ми дойде. От тебе и от баща. Днес до 8 вечерта ще ми копаеш на лозито без да спираш. Да, и то се скрива да го паша. Да си стана до 5 минути да слезеш долу вече да се спиш. Същото като баща ти. Охо, киче, накадяма, отдавна не съм ви виждала тук из малата. Нарекох да ми сте дали къщата случайно. Тя оба голяма, някой друг ли? Мой земи. Ами ще, аз рекох, че сте се изпълнили София. Това зима там отива. Тук селото близо няма никой. Не сте я продали къщата, аз така чухна. Но от баба ти Славка и тук нагоре някаква клюка тръгнала, че сте продали къщата. Убо, синката как има. По Англия заминал. Пари сигурно изкарва бола. Тя е моята Ваня. Намери работа сега. Втори се почва на банчарница. Хубава заплата, да. Нощна смяна ще бъде. Бързаш ли? За къде бързаш, ма? Хайде, вари да. Поздрави на вас. Сънница. Той знае как лъжи. Продали са ета с къщата. По филмите на наци, в турския сериал, където се показва да и добре, с моята книжка, направо момиче кокиче. Правя снимки за Фейсбук. Не е ли малко близко? Така ли и за фризури? Малко? Заляваш ми се? Така 100 лева, нали? Се разбрахме за 60. Трябва да изпарахме 100 лева. Георги, маме, какво ми си нова придобивка? Купих си нови парцалки, че ще ходя на другарска среща с моята стара клас, Витес, 80-та. И ходихме на фризура, Наташка, такова, айде ми направиш една-две снимки за Фейсбук, няма да ти паднат ръцете. Нещо. Дърта шатър на компютър, ще си пазле.
бе? А ти си много пораснал, бе. Я, най-сетът. Дай си ръката, като ти каза, бе. Ще плявате. За почести ще ти видиш надолу на центъра. Дръж, прибирай ги, аз ще ти давам, вземаш като по-набягай, бе. И не да запомниш субо. Ами нямам колко. Той в пенсията остана. Айде прибирай майката да не ги намери, да си взема. Айде, иде. За какво ме спадаш тук, да? За какво се говорите? Какво е турката ти? Дай да видя. Какви сте с пари? Когато някой ти даде пари, ги даваш на мен. Ще ги изхарчиш. Айде, аз ще купя нещо после, като ти дам. Айде бе, Георги! Няма да те чакам! Ей, стига се тук като народна песен за момче. Ще замръкнем тука, ще стане 6-7 часа, ще ни дидат някои вълци, бе. Значи един път да изляза с теб на пикник, път ти ще се умориш, ще спираш за вода по 10 пъти. Паша, ходиш до туалетна и така нататък. Айде стига, гледай да големе рамото на тази раница, бе. Значи къщите баща си 5 метра не може да върви като хората. Идеалното място намерих. Най-накрая. Супер. Значи... Бе, какво става, кафе, този вятър сега вече се появи, бе? Значи, как па? Сега ще се появи този вятър, бе. Той ще е. Георги? Бе, ари бе, къде си, бе? Аз сложих тук, сега ще слагам да ядем, бе, момче. Оле, не разбра на работа. Аз да бях дошла сама. Георги, какви са тези дет идват, бе? Дали си викал някой от твоите приятелчета? Не си? Боже, те сега ще ни оберат тук, ще ни вземат каквото имаме. Дано да не идват на нас. Ма то голяма жега, бе, направо за това се измори. И Георги, бързи пръстичка да запалим огън, да опържим някой друг кебабчик, бе. Аз съм ги взела, май, да знам. Нали ти казах да ги сложиш ораницата? Не ги ли сложи? Човек да те накара нещо, значи. Така се отваря тази раница, бе. Бе, Георги, ти не си взел кебабчиката, бе! Нали ти казах от масата да ги вземиш? Оле, вземай шансите да се прибираме. За какво дойдохме тука? Няма кебабчета да пържим, какво да правим? Човек ти не те накара нещо, бе! Духай кафето 6. Оле, ма ти Дай, си го направил да ме опалиш нарочно. Не, той студено кафе, което да си искаш, още не съм бачкотала. Да имам чака. Че след малко ще на пазар. Говори нещо мълчила, ако от лета с чорава не види. Светле, обаждай, ма твоя какво прави? Къде е? Сега, не се вижда и с малата. Не се вижда, вижда се, бе, вижда се. Кога се вижда? Но той не ходи на кафе като нас. Ама той не прави, не моя, ма. Не е ли Той това? дъчина ти говори, Да ма. ти не ти говори, ма. Не е мъжа ти. Той ти това мъжа ти, ма. Ами те да знам, мисля, че пита за мъжа ми. Той като мой само Не ми трябва това, ма. Смотри си глас, ма си имам.